Много хора казват, избирайте по съвест. Повечето хора разбиват абсолютно погрешно и то е много демонично, даже ще го кажа. Разбират, че един вид да решаваш по съвест, да решаваш пред себе си, да отговаряш пред себе си. Докато се казва, че да. сърцето на човека е много болно. В контекста на ранното християнство, бих казал, истинският контекст, съвестта е атрибут, проява на гласа на Бога. Постоянно грешните избори, дето правят, българите означават, че не са послушали съвестта. Те ще има много избори. Въпросът е какво избира човек в сърцето си. Аз дори ще го кажа един много момент важен. Използвам това за изборите, защото много хора казват избирайте по съвест. Телата май само се отнася към последователите на Христос, защото според учението на апостолите единствената съживена съвест е тая, която умита чрез кръвта на Христос и която е съответна на посланието на благовестието на пророци и апостоли ще го кажа, обикновените хора нямат, те имат преглоява съвест, нямат жива съвест, няма говорещо съвест. И не е случайно, дори ти, които да са морални, добри, апостола казва, че законът, моралният закон, външният закон, каквото е било десетте в заповеди. Но и сега някой да каже, ма да бъдем честни, ели какво си, ели си, казва, той няма силата да очисти, да умие съвестта да е съживи. Защото в контекста на ранното християнство, бих казал истинския контекст, съвестта е атрибут, проява на гласа на Бога. И единственото живата съвест е тая, която е очистена чрез Христовата кръв, чрез тайнствата на Христовите мистерии на изповедта и там, където хората застават с чисто сърце пред Бога. Където изливат сърцата си пред Бога, отвъд завесата на тялото. Така че аз мога да кажа, че повечето хора разбират абсолютно погрешно, и то е много демонично, даже ще го кажа. Разбира, че един вид да решаваш по себе да решаваш пред себе си. Да отговаряш пред себе си. Те така си мислят Съвестта е. Вътрешният ти глас, то вътрешни... си. там, докато се казва, че да. сърцето на човека е много болно. Това са пророците го казват, апостолите го казват, че то трябва те да аз изцели. Новия завет е ново сърце. Обаче, те казват, по съвест това означава да отговаряш пред себе си. А това е абсолютно противно на Бога и на Неговото. Ти не отговаряш пред себе си, защото тогава е, какво ти хареса, какво ти хареше, както го казват, или е, истено. Е, какво беше? Истински. <съща> Истински. Базикам се не с някои, които може да се сбъркали, с на всеки може да се случи. Това направи абсурс, Аз говоря за уния неграмотници, които са неграмотни относно духовните неща. Защото това е пандемия, бих казал, интелектуална, е, богословска, псевдобогословие. Защото фактически как ще направят избор, след като те нямат съвест и в този смисъл постоянно грешните избори, дето правят е, българите, означава, че не са послушали съвестта защото тя е прегояла. в тях или е мъртва, или е заспала, както прегояла се казва за някой, които е била жива съвестта им, говори се точно за отстъпниците от Бога, които им прегаря и те после си слушат своите си тъпоти. И, и, всичко си оправдава. И бяха, забира, да. А за другите, които никога не са преживяли познаване на Бога, се казва, че тя е мъртва, тя не е събудена. Тя е потенциал както в човешката природа, не е, че Бог живее. Бог може да бъдеш обиталище на Бога, е дарба и е благодат, но потенциално да, може да има възстановяване на Божия образ и подобие, който е нарушен, загубен. Той е в потенциално, латентно състояние, айде да кажа, има потенциално, реално не се случва, ако не се случи това обръщане към Бога, но това преобръщане на човека към истината, към светлината, към посланието на Словото на живота. Божествено с неща, защото съвестта и самата и етимология означава вест, свързане с Божествения глас, а не своето си говорене. Не да си отговаряш Така че българите постоянно бъркат, защото не, не избират по съвест. Mm -hmm. Затова, когато ние говорим за христокрация, защото искаме да ги върнеме към точно съвестта, тогава те ще направят добрия избор. Ако човек е, търси да как да гласува по съвест на тия избори, няма и да гласува. Точно така, аз ще кажа, българи, брати и сестри българи, ако искате по съвест да гласувате, значи не, няма да гласувате за никой. Пак се връщаме, значи към... Но то е свързано с темата, която говориме. Тя е много важна, защото много и в, тия цър... в, и в православните тия лобите и секти, в този разкол много хора съвестта им е преголява. И това го виждаме, това е очевидно. Но това, ще има действително ефект върху а, държавността и хората, трябва да разбира, ще става по-зле преди да стане по-добре. Трябва да има разпад и той разпад в а, разкол, който те както и да го покриват, той вече съществува. Ще има разпад тотален и в обществото и в държавността, както е писано в пророците, че трябва тогава хората да се обърнат в раната си да подърсят тоя, който единствено може да ги изцели. И в този смисъл. И на политическо ниво, и на всякакво, е, необходимо е да се, да се случи тока тази, това очистване. И това е болезнено. И го казваме, защото хората очакват да чуят все добри неща. Откъде да дойде доброто? Ако не от извора на доброто.